видите, с машкарата и си. Дявол, че ти направила ти не и на това. Ако Бог да ме благослови, сине. Уже не падна, мам. Thank you.
Влади? Хайде булката, помаха и ти.
Так, я не бум кайф, помалку и стури. Още рай, половината кофе. Не, не, так е. И нови кофе тото. Ма се да рана да иска. Ти иска ядеш, ти! Ти иска ядеш! Дай ме още едно, ще набилица. Е, яде? Е, не мога. Лепо ко иска, я. Трябва да го видам. Не знам, ама Влади трябва да го изяде. Си оставам. Не се остава в чинията Влади да изяде. Верно? Да. Да. Айде да се пъти. Боле, е благо. Е много си влади. Лей. Любови много. Ти е сладка, мак. Тяжело ли е сладка? Ме и торта бе. Стикава се ли към дем? Ай си торта. Углава. Иска би такава бе. Виж ка зле. Стари си, стари.